Малко след 2 часа след обед автомобил, шофиран от жена от Карнобат, навлиза в насрещната лента. Последва челен удар. В един от автомобил са пътували жена на 38 години и двете деца на 7 и 10 години. А в другият автомобил пътуват баща и син, съответно на синът е на 18 години, а бащата е на 60 години. Лекарите в многопрофилната болница Бургас се борят за живота на двете деца и майка им. В тежко състояние, с множество травми, са и бащата и сина от ударени автомобил. Пътната отсечка между Карнобат и Айтос остана затворена за часове. Ще изчакам да отворят пътя и да си пътувам. Не е приятно, много лошо. Често и по магистралите, много често и обърнати камиони. Трябва много да се внимава. И това е лошо, че става в светлата част на денонощието. Тестовете за употреба на алкохол и наркотици на двамата шофьори от катастрофата са отрицателни. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.